На 12 септември при вечер в село Нисово от Будапешта пристигнаха мои стари приятели и вече известни телевизионни звезди. Тамаш Сести е добре познат и в България по специализираният и висококачествен европейски канал Fishing and Hunting. На последващия ден се отправихме в гората, водени от дългогодишният ловен деятел Мирослав Георгиев. Оставихме колата и започнахме тих обход. Общата площ на горската територия по обхвата на държавно ловно стопанство Дунав е 22 000 хектара. Ловната площ възлиза на 5627 хектара, разделена на 4 ловно-стопански района. Ловува се на благороден елен, сърна, дива свиня, фазан и яревица. Терена тук е хълмисто равнинен, а средната надморска височина варира от 344 метра в високите части до 15 метра при островите в река Дунав. От една висока скала видяхме 2-3 елена, които тихо последваха своите кошути, без да реват. Действително това бяха стари животни, които имаха опит и не се стараяха да привличат по-млади конкуренти. След обед заваля тих дъждец, който освежи прекрасно гората, а ние с трепет и вълнение оглеждахме отново района за елени. Мирослав Георгиев споделяше на руски език с Тамаш опита си от лова на елени през изминалите десетилетия и обсъждаха трофеите на наблюдаваните от тях животни. Вниманието ни прикова един стар елен с вече дегенериращи рога. Короната не бе симетрична, не можеше да се очакват много килограми от такъв елен, но пък точно това си харесваше може би на унгарският ни гост. Еленът позираше пред нас, ритуално ровейки в тревите под себе си и украсяваше с тях короната на рогата. Далече се носиха ревове на още няколко елена, които ние виждахме не много добре в гъстата гора. След обяд излязахме наново в 16 часа и дълго гледахме пресни следи на елени в калищата или малки водоеми. Мирослав познаваше всяко ъгълче на гората и споделяше с Тамаш стари ловни истории. Thank you.
Еленът, който ни интересуваше, бе в мрачна и гъста гора на един склон под нас. Често се скриваше от погледа ни и не можеше да се стреля уверено по него. След няколко минути Тамаш имаше добра видимост и стреля по Елена. Видя ли го пак? Къде е Тамаш? Ако и шмитай. О, на мрато. Боже. Мирослав. Тамаш бе много доволен и благодари на Мирослав от все сърце. Перфект селекция. Супер. Благодаря много. Естиш аз. Да. Сейнтам Йон, Киленц Гърния Калас. На 10 януари тази година отново сме по поречието на Русенски лом. С един от младите и отдадени на работата си служител на Деля се Дунав Русе, се отправихме късно след обяд към местността Гребена. От тази висока скала може да се наблюдава в няколко посоки районът, който през есента е главното сватбовище на елените. Сега можеше да очакваме появата на някои хищници и евентуално кошути и млади елени. След 10 минути под скалата успях да видя един чакал, който се изтегляше към своето укритие в гъсталаците под мен. След това отсреща снимах за малко втори чекал, а само след минути снимах и едра лисица. Тя минаваше по своята пътека върху едно старо дърво, паднало върху реката. На следващата сутрин, още в 6 часа, бяхме на ход с друг ловен служител и се отправихме на обход из Мълчаната гора. Пак отидахме на гребена, очаквайки да видим на разсъмване някой чекал. Първият куршум попадна не където бе пратен и животното побягна. Само след секунди проектя втори изстрел и чекалът се вкамени на място.
Следващия час оглеждахме непрекъснато района, докато открием първите кошути и елени от среща на голямата нива. И ние млад елен. Елен, елен, бе. Ние млад елен това. И той реве отляво. Ти, ще се пробвам за далечен изстрел. На около 350 метра се появи друг чакал. Намерихме нашия чакал, който бе останал на място след вторият изстрел. Идваха нови свине около царевицата, а далеч от нас друга група си ровеше спокойно. Тя не се интересуваше от жълтата вкусна дажба и бе намерила по-вкусни корени, навярно. С настъпилият мрак на сечещо си появиха няколко кошути. За съжаление, елените тази привечер бяха решили да се хранят на други места и не ни удостоиха за вниманието си. След тях припряно дотичаха и други групи свине. Заедно с дивечувата наборихме повече от 65 животни. Със сигурност по това време на другите 5 места за хранене имаше и други свине. Най-накрай испанският ни гост Алберто реши да стреля по този гелиган и животното остана на място. Това бе един добър трофей, който зарадва ловеца. Този прекрасен слънчев петъчен ден си отправихме от София за Русе и Батаклията. След 4,5 часа вече бяхме в района на предстоящите гонки на диви свине. Страни от нас проехтяха няколко изстрела и второ прасе бе повалено от ловеца. Общо на тази първа гонка паднаха 3 глигана, една женска и 6 приплода. Недалече от нас примена група елени и кошути.
Времето бе тихо, но температурата си стоеше около минус 17 градуса. Мъжко време и само за гонки, нали? Ловците се отправиха за първата посия и всеки зае определеното му от жребия място. Колегите му от съседните постове също изпразниха пушките си, но ще видим колко са падналите прасета. Голяма група свине премина близо до този ловец. Пръхтяха няколко изстрела, но паднаха само две прасета на по 2 години. Два глигана и две женски. Днес щяхме да ловуваме на фазани и денят от сега предвещаваше, че ще имаме много хубави спортни моменти. Ръководителят на лова направи свой инструктаж и предупреди всички ловци, че най-важното е не хазарта, а изключителната дисциплина и внимание по време на стрелбата. Фазаните летяха доста високо и бе удоволствие да се стреля по такава цел. Всички 11 участници в този лов имаха своите шансове и даваха всичко от себе си. Кучетата на нашите водачи работиха перфектно и си вършиха упорито своята работа. Настроението бе високо и ловците се наслаждаваха на прекрасното слънчево време и добрата стрелба. Разбира се, имаше много закачки и хумор и люпрек към тези, които пропускаха лесна цел. Вятър е в гърба, не това е хубаво. Чупи камерата, Данче. Супер! Браве, Данчо! Резултатът от лова не бе лош и наредените фазани се оказаха 130 броя. Със сигурност имаше поне още 30-40 фазана, които са били по-леко ранени и са се скрили в гъсталаците.
Емиче къде е? На 12 септември се отправихме към един чудно красив кът на Северна България. Долината на Русенски лом. Тук се изгушило едно малко екитно селце – Нисово. От птичи полет се вижда най-добре какво прекрасно място е построеното, закътано от северните ветрове и приютило местните жители и заселници от Русенско. Повод да сме тук в средата на септември са започващите любовни игри и ритуали на благородните елени, които са основният дивеч в района на Държавно ловно стопанство Дунав, Русе и специално местността Батаклията. Основните видови дивеч са благороден елен, дива свиня, сърна, заек, фазан, както и вълк, чакал и лисица. Благоприятните климатични условия на района и отличната хранителна база в стопанството оказват положително влияние върху качеството на трофеите от популациите на едър дивеч. Брачният период на благородният елен стартира в началото на септември и продължава до първите дни на месец октомври. От ранни зори се разнасят мощните ревове на десетки елени, които се надпреварват за вниманието на малобройните все още кошути. Днес с бай Стоян Данаджиков и Цветан Кемеров спокойно оглеждахме каньона от позицията ни на една висока скала. По това време на годината нямаше друг удобен метод за наблюдение, освен няколко точки по високите скали. На отсрещния бряг на една тераса се показа хубав елен. Заедно с елена се появи и адреналина. Бай Стоян не се подаде на адреналина, изчака най-подходящата позиция, когато елена застана напречно. Той произведе спокоен и прецизен изстрел на разстояние от 620 метра. Животното подскочи, като даде типична реакция за попадение на куршума. След половин час Цветан Кемеров с кръвоследника си и ловният ни водач Йордан Петков се отправиха по следите на елена. Трофеят на елена на Томаш Сестей се оказа след официалното измерване 8,5 кг и получи сребърен медал за своите 190 точки по СЕИСЕ. Този на Стоян Данаджиков бе с 224,65 точки по СИС и 12 кг трофея. Скъпи приятели на лова, компанията, която представлявам и управлявам, има дългогодишен договор за съвместна дейност с Държавно ловно стопанство Дунав, Русе. И може би най-голямото на територията на България. Има цели 5 ловни участъка, които са разположени на разстояние един от друг на 180 км в Североизточна България. Смело мога да твърдя, че в Държавно ловно стопанство Дунав, Русе се намира най-голямата популация на благороден елен в България. А и напоследък с гордост мога да кажа, че това е най-силната като трофейни качества популация на благороден елен. Най-вече резултати в стопанисването на дивеча дават съвместните усилия между частната компания, която инвестира средства, усилия и техника и предоставя тези финансови средства и материални активи за управление от Държавното ловно стопанство,
Резултатът е, че се увеличава изключително популацията на благороден лен най-вече и че неправомерните браконерски атаки значително са намалели. Грижата за дивеча с постоянното подобряване на материалната база, ловно-стопанските дейности по стопанисването и увеличението на броя на дивечовите ниви, интродуцирането и опитите за интродуциране на нови ловни видове като елен лопатар, несъмнено ще дадат много по-добри резултати в бъдеще. Наша гордост е, че на световното ловно изложение в Будапеща през 2021 година бяха представени няколко ловни трофея, които в последните години се явяват изключителна гордост за България и за българското ловно стопанство, като единият от тях, отстрелян на територията на ловното стопанство през 2019 година, беше оценен от Световната ловна организация, от специалната комисия в Будапеща, която извърши оценката на 264 точки по СИС, което автоматично го класира като най-високо оцененият елен за последните 32 години в света от рода благороден елен. Изключително добро постижение и невероятно за грижите, които полагаме заедно съвместно с държавата. А през 2020 година в Държавно ловно стопанство Дунав Русе на ловен участък Батаклията, на ловен участък Боблата бяха отстреляни два благородни елена с изключителни трофейни качества, като единият от тях, като тегло на рогата, при отстрела беше 17 кг и 100 грама, като тежест на рогата е вторият за всички времена, отстрелван изобщо в България и в света. Като оценка той получи 256 точки по СИС, а другият елен, който беше отстрелян на територията на ловен участък Боблата, получи също оценка 256 точки по СИС, 15 кг, 690 грама като тегло на рогата. Разбира се, като тегло на рогата, елени от порядъка на 12, 13, 14 кг, вече можем да се гордем, че можем да предоставяме по няколко такива за отстрел. Благодарение на изключителните усилия на ловния екип на директора на стопанството Николай Николов и на нас като частни инвеститори в публично-частното партньорство, тъй като усилията, които полагаме, ни дават възможност да наблюдаваме в течение на годините трофейните заложби на елените. Затова можем с гордост да кажем, че успяваме да възстановим с общи усилия гордостта на България по отношение на популацията на благороден елен и като качество на благородните елени твърдя, че в момента нямаме конкуренция в Европа.